Оле, тук е включен контакта. Саша контактне много добре с някой. Усещам го. Ето, господин Прото леко заби. И сега е време за излитане. I'm a Superman! То още не съм кацнал, вече излитам. Леле, той лудя някъде другаде май излетя. Защо така правите, бе, момчета? Защо бягате от състезанието? О, тук ще се трансформираме в кола. Леле, в какво съм аз? Защо? Леле, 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 леле. Чай, Саш, оцеля ли три голика? Оу. Аз го оцелих, обаче Прото не го малко оцели. Не, трябва да се обърна. Трябва. По някаква сила на земята. Оле, обърнах се. Е, това е мега яко. Тук не знам дали мога да се удрям или не. Оле, защо? Тук кацането ще боли, нали? О, то пък това е... Леле! Ами аз съм първи. Уху! Това е мега яко! Узови ми се свят! И сега какво трябва да направя? Ами сега, ако... Добре, приземих се. Красота. Мина там сме. Хайде, народе. Леле, защо тир, бе? Не, не е тир. О! Карам по нещо! О! Аз съм господ! Карам по... Та пътя от Исус... А така, сега сменяме колата и аз съм над там. То чекпоинтите почти свършиха. 10 още. 9. 8. 7. Тук ли е финиша? Моля, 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 искам да е тук, искам да е тук, искам да е тук, искам да е тук. Хайде, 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 хайде. Хайде, свърши. Оле-ле, мале. Оле-ле, мале. Къде е финиша? О, не, не го оцелих. Бързо, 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 бързо. Бързо. А така спаваме на пътя. Е, това е. Let's go! Право надолу. Е, това ще е мега якия финиса. Тука напълно заслужена победа. Еми... Finish that, bitches! О, да! Важна си, бе, какъв си туфлек, значи. Он руски. No! I'm Bulgarian. Хайде, let's go! И сега няма го взема, нали? О, взех го! И паднах. Окей? Пак хубаво, че го взех, защото със своя мотор много яко се прецаках аз. Ай, трети съм. Доволен съм. Мале, какви са тия? А това, това... Ускорител? Това какво трябва да е? Не, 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 не! Защо? Защо? То трябва от вътрешната страна да се влезе. И сега! Аз съм втори. Тука нещо бе гребе, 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 гребе. Успях да премина. Чай са. Хайде, момче, влизай! Хайде, влизай! Чакай. Ух. Това е много гамо, че е направено само там. Ох, тук пак може да ме загребе. Не, този път няма да позволя. Ти няма да се подиграваш с моето здраве. Чекпоинт! А, не, това е трактор. Това е трактор! Оле-ле, мале. Паркур с трактори. Къде сте виждали подобно нещо? Оле-ле! Оле-ле! Shadow Hex entered first place! Уху! Чакай. Господин Даволна току-що примря. Уууу!
Атака! Перфектно! Бум! Айде, оле-ле! Това гърми! О, не! Удари ме! Не! Аз ще ме наперка! Добре! Направихме го! Направихме го и сега трябва да направя тук нещо като лоурайт, а? Оле-ле! Оле-ле! Това ще заболи сега. Хоумрън! Айде, момчета! Правим ли го? Правим го. Стой, сега няма му цериш. Значи аз обрах всичко. Ми добре. Кул. Хайде сега, моля ти се, стани. Стани, казах. Стига си се врага, лей. Прасенце. Не! Не пропуснах, просто не пропуснах. И къде е чекпоинта? Оу, мале, той е долу. Е, поне ще се приземя като хората. Няма да гръмна, нали? Няма да гръмна. Е, баси машината съм. Супер. Така. О! Ех, това па се вдига. Окей. Ма я вижте кой е първи отдолу. Чай са. Тук ми трябваше буст, обаче няма буст. Чекпоинта! Искам чекпоинта! Но! Аз се върна за него. Аз си обичам чекпоинта. Взех си го. Хи-хи-хи! Але, това е close to impossible. Стой, бе! Това ще ме сдъвче! Това ще ме сдъвче! Ох, добре. Чай са. Трябва мина напред, после трябва мина назад. Аз назад не мога да карам, това е проблем. Кво стана тук, шо? Аз се стъкнах. Еми, някой трябва да ме настъкне, защото аз сега да ви дам. Няма да ви дам първото място, ей! Аз съм гадина! Някой да ме бутна! Путима! Доволне! Маничко ми трябва! А! Чакай са! Чакай да си мина, пък после пред каквото искате. Еба ти на густа! Това ще ме обърне! Еми аз съм тъг лайф! Finish my bitches! Woohoo!